столото. Жабата кърмите да си пиги в голо за мечето поле. Кратката в Карелия няколко пингвина се появяват с него и те време джингъл бас. В САЩ през това време е продаден албум за 2009 година и на останата версия, която се казва Ни Навигат. И в момента е променен в текст този албум с там обучение е променен в текст милиона копия за средства. В нашата часова зона вече се срещнаха множество. Thank you.
точно тази дата. Това, което говорим тази нощ, ще чуем и поздрав от Гърция. Преди това обаче искам да изцирам думите на Георгиос Бакаскуло, който е бил наш сътрудник на предаването Нощен хоризонт. И в подготовката на днешното издание разговарях с него и той каза: разбираш ли, радиото е моето семейство за Коледа. Кратко. Това е. Георгиос Келембекис ще чуем сега. Той е отец от храма Свети Георги в Игрица, Гърция. Храмът има около 500. Както и стенописи от 19 век. Най-ценното наследство, което се съхранява в храма, са светите мощи, част от десницата на ръката на свети великомъченик Георги Победоносец. Отец Георгиос Келембекис казва: свети Георги не само се пази и помага на гръците, а свети Георги и неговите мощи помагат и на нашите братя българите. Разговорът ни започва с значението на днешния ден – Рождество Христово. Херме иδιетера поети кинонома Риса. Здравейте, изключително ми е приятно и се радвам, че мога да съм с вас и още повече, че мога да разговарям с един скъп народ, съседи и близки братя, с вас българи. Значението на думата Коледа идва от понятието за раждането на Исус. Коледа не е богатите трапези, които обикновено присъстват на празника, не в празничните премени, не в разнообразните сладкиши, нито в печената пуйка, не в гирляндите и разноцветни лампички, които светят за всяко домакинство. Коледа е раждането на Исус, едно историческо събитие, в което свети